Идеята е новата система позволява работните места да бъдат във всяка една точка от страната. Дори сега покрай COVID-кризата най-развитите държави с най-добрите системи изнасяха работните места от домовете да работят операторите. Но местата там, където са опорните центрове, те не могат да се преместят. И ние бихме искали да ги изградим с повече работни места, така че след време, ако правителството реши да редуцира центровете, да могат поне два центъра да поемат целият трафик на България. Това, разбира се, на този етап не е решено, но ако има достатъчно работни места и има политически консенсус, би могли да се редуцира, като в много държави тези бройки на толкова много центрове намаля. Например, скоро в Унгария от 20 няколко центъра ги направиха на два центъра. Колко горе-долу те са колкото нас. Така че изключително важно е за Русе, за град Русе, за гражданите на Русе този център, национален център да се запази в същия град. Ако не може да се измести на ново място, най-вероятно ще се вземе друго решение и националният център ще се премести в друг град. Затова благодаря много на инициативата на община Русе и лично на господин Милков, който тези срещи, които направихме няколко пъти тук последните месеци, успя да намери и да предложи една подходяща сграда на улица Котовска номер 4, която напълно отговаря на нашите изисквания и би могла да служи като един модерен център. Средствата, които искаме да получим, са от Плана за възстановяване и устойчивост на България. Ние сме от точките, които за сега нямаме забележки и се надяваме там да бъде осигурено финансирането. Но дори да не бъде осигурено по този план средствата, държавата би трябвало да намери средства.